Това е къща на Йордан Йовков, която за жалост е занемарена от група деца, които се събират тук да пушат, да пият, да чупят едно от малките достоинства на град Добрич. Вижте за какво стана въпрос. Един сте чупени, покрива паднал. И това е къщата на един от най-уважаваните автори на България. Вижте за какво става въпрос. По-нататък патрончета от уиски, познаята водки, всякакви пропадали неща. Нещата се пише тук, смятам да завете. А също се двали съзнават какво правят. По-поддържана част на къщата, която е много пъти ограбвана, раззвъна. Но явно хората нямат пари да оправят цялата. Това е проблем. Виждам, че поне има ограда, докато статът нямаше. Ето, това е къща музей на Йордан Йовков.